Здравейте, хора! Аз съм Денис и това е май седми или осми епизод или седми, няма значение, от моята поредица. И в миналият епизод казах, че ще довърша онази къща или база. Не знам, както искате го приемайте. За мен е хем база, хем къща. Затова сега ще ви покажа. Насладете се. Това е къщата. От глава до пети. Я направих. Отнеми горе-долу 1 час. Да, 1 час. И сега намерих и малко обсидиан, да ви кажа. Но сега първо за къщата да говорим. Така. Тези листа са горе-долу 2 стака и аз имам още един у мен. А тези стъкла ги сложих, защото... Да, я знам. Защото ми останаха и даже имам още май останали. Чакай да видя. Май нямам, не знам. Добре. И това като цяло е къщата. Тук ето така тук ето така ще имам една камара честове, в които ще има само храна. А пък ето тук ще има... Опа! И ето тук ще има една камара честове, в които ще има само такова камък. Ето тук ще направя още такова едно като стаечка от стъкла. Ето така ще заградя. В него пак ще има за друго нещо. И така, често е. Така, добре. Мисля в този епизод да отидем в мината. И аз много се кефя как стана тази къща или база, няма значение. Пък вие, както искате, го приемайте все пак. Само ще направя още една кирчица. Тоест май нямам дърво. И в смисъл, сега като се досетих, трябва да оставя тук едни бакулъци. Опа. Тук ще оставя това. Ой, това. Ето го обсидиана. Ето. Ще се направя enchanting table. Добре. Нямам дърво. Затова с тия кирки ще ида. И въобще, защо съм го сложила и това тук, не знам. Само да ме дразни. И ми лагва. Ето тук има лава. Ма сега не ме се чупи да ви показвам. Ето. От нея като цяло взех обсидиана. И като цяло не съм си пуснал зомбитата. Вече са пуснати. Така. И хора, мисля клиповете да ги правя на сезони. Сега първи сезон. Това е първи сезон. До 15 епизод ще е първи сезон. След това втори сезон. След това ще направя втори сезон, но след време, защото понякога ми омръзва да играя. Ето тук намерих лапис лазули, което го виждате в инвентара ми. Да продължим с копаенето.
и да се молим да намерим още диаманти. Та тъпа лава как ме нерви. Тук долу май има нещо. Но сега не ми се върви долу да виждам. Защото и чили няма как да мина от през лавата. Нещо ми лагва Майнкрафта. Не знам защо така. Пак ми лаги. И хора, просто в този епизод нямам какво да правя. В другият епизод може да направя някаква къща на дърво. Примерно. Или нещо такова. Не знам. Не знам, ще видим. Но може би къща на дърво да направя. Тук имаше What? Тук имаше малко редстоун и аз го взех. Какво? Сега примерно водата къде? Абе, what? Там май се бъгна. Бъгна ли се? Чакай да видим. Fuck you. Не. Заради торча се е мах. Fuck! Fuck! О, какво става, младеж? Еми, така се работа са. Трябва да се събирам нещата. И ми сега... Майко. Дръж са. Гледай, разпръснати се навсякъде. Мали. Ихи. Ми хора, не знам, аз този епизод въобще не знам какво да правя. Ще стоя в мината и така. Ще си копкам. Да намеря нещо хубаво пак или въобще нещо. Или пък просто да събирам камък. Къде е водата, бе? Fuck you! Не ми се умира. Не ми се умира. Не ми се умира. Не ми се умира. Няма да умра. Fuck! Девай лавата, просто. Абе, вече за втори път умирам. Не, беги тук. Не. Махни ми се от главата. Аха. Махай се! Ще ги бия с перото. Перото на късмета. Давай, бой. Браво. Запаш умре! Fuck!
Абе, какво ми става, бе? Този епизод ще е бахти фейла. Гледай, 10 минути само умирам. Фак! Не, дръж са. Ох, най-накрая. Иха. Добре. Тъпа шива на лава. В този епизод почти нищо не правя, само съм от тая... Не знам. И в бъдеще тази мина, като я направя много голяма, може тя да бъде нещо като бойна арена, примерно. Да влизаме с приятели в този сървър и да правим PvP. Бой! Нещо ми лаги и не знам защо. Опа. Бях 12 левел, бе. О, диаманти! What? Добре, супер. Вау, това е баси. What? Майко, тази мина никога няма да махам. Хора, това е басякото. Фак. Тук е диаманти колкото щеш. Пак диаманти. Yes, motherfucker! Бас якото, бе, аз изобщо даже не предполагах, че тук ще имаше диаманти. Но първо ще отида да направя Enchanting Table, защото може да ми спадне на кирката Fortune и ако ми спадне на кирката Fortune, ще ги изкопая с Fortune. Сега няма да ги пивам. Все пак дано да ми се падне Fortune. Яра, супер. Муцка направо, муцка. Вау, хора. Това е басяката мина. Добре, хора, ще спирам клипът и в другият епизод. Може би извън или в епизод ще направя Enchanting Table и ще си енчантна нещата, но може извън епизод да си енчантна нещата. С това, хора, коментирайте, оценявайте, абонирайте се за мен и за тези хубави диаманти. Харесвайте ги, коментирайте ги, абонирайте се за тях и за мен. И чао!